Няма киси, няма. Хайде, може на другото. Сега правя видео. И правя едно страхотно видео тук в планината. О, майко. А на английски ли? Няма на английски, бе. Вие на английски. Айде, давайте. И карайте по-баничко да мога да снимам. We're Bye. gonna go on ski Go, go, go. He's the worst ski in the Go, world. давай. Ама трябва да сте пред мене. Да мога да вас снимам. Айде, малчо. Какви скокчета има тук? Какво? Хайде! Чакай, ще спра тук да направя. О, майка, каква красота. Тук е дето истинското започва. Да, тук е истинското започване. Готов ли си? Ай! Хеликоптера пак ли дойде или сега тръгва? Другия път трябва да се пуснем, като няма никой пред нас. Ах ти, ах ти. Така е, ще снимаш и се караш, не става и да снимаш и да караш. А? Хайде видеото да видим. Дай я тук прес. Я, натисни стоп.